Този хотел не е просто имот. Това е утвърден бизнес с душа и история. Представете си разположен сред тишината на природата, само на минути от Троянският манастир. Той предлага на гостите не само уют, но и незабравимо изживяване. Имотът е готов за работа с модерен ресторант, комфортни стаи и висок рейтинг в платформите за настаняване. Освен това, хотелът разполага със собствен водоизточник, соларни панели и отлично оборудване. Всичко, което ви дава ниски разходи и висока доходност. Но истинската стойност е в потенциала на имота. С толкова добра локация и възможности за развитие, това е място, което може да се превърне във вашия печеливш проект. Инвестирайте в нещо, което не само носи приходи, но и създава преживявания. Това е хотел с правилният избор. Ако искате да притежавате нещо подобно на имот, това е вашият бизнес, който може да ви вдъхнови и вас, и вашите клиенти.